И така, добре дошли потребители на Winbox 7 и YouTube. Само на YouTube, защото Winbox не се качва. Така, това е Minecraft Redstone Systems и Minecraft Redstone даже ще бъде епизод 1. И мисля да правим нещо. Как за начало, мисля да направим един трап, който се прави много лесно, но все пак е капан. Така, построяйте си примерно една къща. Така. Ето така. Важното е вратите да са две. Да бъде с две врати. Така само е така заграждение ще направя, защото след няма време. Така, някой ми пише. Сега ще се включи моят приятел. Ало? Какво? Лагът, знам, правих настройките. Сега качвам един на Don't Star и в момента снимам още един. Не мога. Повече от най-много 15 минути мога. Вчера се правя да кача един 17 минути, обаче не стана. Така. 17. Се пробвах да кача и не стана. Най-много 15. Макса 15 минути. Така. И да продължим с нашето действие. В момента снимам как се прави трап. Redstone трап. Опа. Трябват ми стики пистъни. Не, са пистъни. Така. Едната. Опа. Сгреших. Още едно купче трябва. Даже ако искате може и е така. Един трап. Бая дълбокичък трябва да е. Аз ще го купая само до тук. И се занимава. Имаме ограничено време. Така. Сега тук се изкопава. Слагаме редстоун. Ето така. Да се изкопа. Не, всъщност няма да бъде тук. Ще бъде ето тук. Ето е ръчката. Ето така работи. Сега покриваме така пистъните. Ами, да. Не. Ето е тук така са може да го покриете. По някакъв начин, примерно, ето тук има фонтан, че може да се направи. Така се закрива. Но когато пуснете
Оф, не мога да се сетя къде беше той. Кофата с вода. Ей така. Спрай. А тука това ще го махна, ще го направя по-надолу. Мога да служа едно купче. Така. Сега тук така. Тук лава. Опа, запалих се. И ето ни го капана. Някой идва и... Също по друг начин тук, за да умре, ви трябва табели. Мисля само да се запали. Почне да гори. Трябва табели. Така. Слагам тук. Тук. И тук. А тук. Тук. И тук. Слага лава. Лава лампа. Ето тук. Мисля, че стана. Да, стана. Не. Някой като дойде. Само. По друг начин също може да се сложи прежар плейт. Сега се сетих. Даже няма да казвам, мога сами да си го измислите. Така, това беше моя трап. Слава. Така врата. И това беше всичко от мен. Абонирайте се за канала, защото ми трябват абонаменти. И това беше всичко. До скоро.